Здравейте на всички, които... На всички хейтери, които... написаха всякакви Мария и Криско, в твоя чест. Да знаем само, че аз не искам да ви чета повече вашите коментари. Не, че аз няма да ви ги прочита. И знаете, най-важното за мен, което искам да кажа в това видео е, че 20 пъти повторих, че всъщност аз написах нарочно Мария и Криско, за да може да е по-различни имена просто написах, за да може да не е точно копия на заглавието. И за това вие пак 100 пъти ви отговорих и вие пак не е Мария Криско, Атанас Колев и да, Сандра. Просто само ви казвам, че аз нарочно го написах. Не се казвам Атанас, нали? Атанас се казвам или Криско? Кажете как се казвам. Можете ли да отговорите на този въпрос? Атанас или Криско? Значи това е не от най-новите ми видеа, които направих. Но за всички хейтери много благодаря за гледанията. Радвам се, че има над 1000 гледания. Над 1000 гледания. Представете, над 1000 гледания. Над 1000 гледания. Се разсънувам. Казвам ви. Вие сте просто ми идва за постоянното повтаряне. На всички, които написаха не Мария и Криско Сандра Атанас Колев, ми идва само с тази мутика и с тази мутика направо да ги закува в главата. Казвам ви, че аз просто ми харесвам това, което написахте. Вие нарочно се правите на ударени и почвате не Криско. Вие сте ужасни хейтери. И просто вижте, отговоря съм 100 пъти. Пак. Затова просто моля ви са, да разберете. Ако гледате това видео, разберете. Знам как се казва песента! Просто, как да го кажа, просто написах други имена, за да не е точното копие на заглавието. Ако песента се... Как? Примерно, защо на Емил Конрад не му написахте същото, не Емил Конрад и Силвито Сандра Атанас Колев? Сващате ли? Защо не му написахте, че не е Емил Конрад и Силвито, а Сандра Атанас Колев, а пък на мен го пишете? Вие не разбирате ли, че е едно и също за това, че защо да не го ми пишете, не означава, че на мен трябва да пишете. Той да не е най-превъзходният на света. Айде сега,